Работници. Големи работници. И аз ще бъда видеото. Да. Здравейте! Ще ме дават по телевизията. Мамо, видофон! Не причал на Янко и това. Ще правя байк чек на ето с колело. Здравейте, приятели, сега ще правим байк чек. Вилка, Рокшок домейн, 160 мм ход, всичко бачка. Абе 60 бе, глупак. Преден диск, хол, предна главина, само X9, катнова е, гуми Maxi Sky Roller 2, задна спирачка сам Guide T, предна Guide TVS, кодово стана. Заден диск, хол чисто нов, рамката е на C2, карбон, да. И бонус! Идва подарък с шишенци. Продава се за 1800 лева. Снима ли майка ти? Здравейте! Не го дупенците му. Виж дупенците. Снима ли? Да. Искам да кажа на мама здрави. Аз съм първи. Още не бързам толкова май. Аз съм трети. Дай иди бе. Ма ти знаеш по пътеките? Име. За малко ще се убия. Да минавам ли с Филип отпред? Да бе, аз ще мина за тебе, дай. Ама не, Филип ще заде. Скажи с трети. Не, никой. Скажи с трети. Нема бърка. Ай, Филипе, втори ще изведе. Аз имам спрейча, няма толкова. Няма свърши работа. Той знаеш какво са? Оне децичка купали ход на читос, се опита и на капа. Той бе, той ли бе? Да. И аз не бих капва. Ама на мен гумите са ми по-мекички. Не, аз съм за тебе. Ой! Да, аз съм за тебе. Ай, Симо. Дъмбата, сега няма ги пуска. Аре, дъмба, ще не ги пусна. Аре, защо да си дам тук? Ай, Симо. Ей, чакай, че да се завърша. Симо, дай Не си ли трети? Давай, се кача. Голи бе.
Дай, дропа. Що дропа, бе? Защото няма никой. Аз ще мина отгоре, май. Нагоре, да бе. После да минем през... Моля, ти беше на коса. Ви скочих си ли, бе? Дропа. Не. Страх са. Гадния се стълби. Ще видиш. Давай. Чакай, тук не завил още. Ай, зад мене. Не бе, той ще ги няма да ги пуска. Никола! А къде бе? Тука! Ох, майка ти буквали стълби Батка ми това иде поема. О, но защо така бе? Давай, дъмба! Давай! Снимай. Бати, аз не знам, за кой път идам тук. Сега да въпой, кой има? Не. Качай го. Ай, Филип, идвай. Изволи, бар. Да. Ой, то му отзад не стоил, бе. Супко. Ако имаш пуш засилка, може да е приятен. Филип, ай. Да? На този скок няма смисъл. Не, нямам крака. Спускане, аре, по-бързо. Давай, дъмба! Браво, дъмба! Те нагоре, нали? Да. Ти буташ и да няма, как се реса? Откъсана трапеца. Давай! Аз ще обясвам. Браво, Дъмбо! Защо се чува така? А това път ще изкачи ли? Да. Или левента? Айде, Бел. Нормално забравих. Чуй това. Уй! Давай! Аз съм след.
ключето за бая. Давай, давай. Нарамо! Престегат. Не бе. Како? Еми. А, има бус долу. Няма как да го пуснем. Малко. Давай, Стелко. Да. Няма как. Има как бе, просто буташ. Чакай, така. Чакай, Стелко, имам идея. Бегай, Стелко, Стелко. Аз имам идея. Не бе, виж просто е така. Стелко, аз се пази. Още път, като видео, така имаш. Какво вика, че изпука гума? Ела тука. Абе. Кое? А! О, тук има стълби. Дай, минай пред мене. Не, давай пробвай. Аре, чакай. Всякъде. Знаеш как ми хлъзна там горе? Как се вкопах там? Да, видях. Скачай го, Никола! Аз сметнах тук. Да. Лъмбата пак се откъде да го пуска. Ти тука.
Hai. Oh. Чувствовал запах калийного воска. Гумата. Не спри да стискаш и ти. Hai. Хайде сними. Дай бензостанция, бързо, моля.